от мен нищо не зависи. Това е нещо, което сме свикнали да чуваме много често. Наистина, придържайки се към тази фраза, то никога няма и да зависи. Просто трябва да обърнем някакси наратива и да кажем, че всъщност от мен всичко зависи. Добре дошли в първи епизод на подкаст Подобри, където ще си говорим за доброволчество и всичко, което вълнува младите хора на Шумен. Това, което мога да разкажа за себе си, е, че съм доброволец от дълги години, още от ученическите си години. И след това имах силното желание да превърна тази моя страст и хоби в професия. Най-общо казано се стараем да правим различни инициативи, с които да подобряваме средата и да привличаме младежи като вас, които имат идеи за това да направят града ни по-добър. Аз конкретно по принцип съм учител по английски, но сега съм за малко в Англия, се завършвам магистратурата и се опитвам така дистанционно да работя с нашите младежи в организацията. О, какво става тук, бе? Вие сте направили някакви много грандиозни промени. На гардероба стана паприка. Колкото и да се опитваш да се доказваш с добрите инициативи, които организираш, винаги ще има хора, които ще си мислят, че то не може да е само това. Със сигурност има и нещо друго. Тези нещо лъжат, представят нещо красиво, но то всъщност не е цялата картинка. Действително нещата са много прости и са такива, каквито ние ги казваме. Работим за една по-добра среда и искаме да бъдем и ние едни по-добри хора. И когато човек започне да чувства тази отговорност, не само към самия себе си, ами и към цялото общество, тогава нещата ще започнат да се променят наистина коренно и може би така лека по лека да почнем да мислим за всички други около нас. Доста млади хора се увличат и започват да осъзнават силата, която имат да променят средата около себе си и всъщност да имат желанието да бъдат активна част от процесите на взимане на решения. Абе, ще може да се случат нещата някой ден, стига ние да останем тук.